Здравейте на всички, казвам се Димитър и се занимавам предимно с SEO и маркетинг. От вече може би 10 години нашата фирма стартира до голяма степен, както Пенко разказа, с основното изключение, че никой в началото ни направи никакъв план и никой нищо ни беше разписал. Всъщност няколко клиента първо дойдоха от моя съдружник, който се занимава с изграждането на сайтове. Някои клиенти дойдоха от мен, където се занимавах с някакъв маркетинг и SEO и за няколко месеца доказахме, че фирмата може да генерира клиенти и да вади достатъчно приходи и съответно оттам нататък минахме в следващата стъпка да стане юридическо тяло и така нататък. Масово хората, когато стартират бизнес, правят едни и същи грешки, като това да въобще нямат план, както и ние го бяхме направили, което е напълно нормално. И днес ще коментираме за 7 от грешките, които почти всички бизнеси правят, когато стартират и въобще не ги взимат предвид. И съответно някъде 2 или 3 години по-късно, изгубвайки милиони в нереализирани печалби, защото бизнесът им не работи на оптималното им ниво, те първа тръгва да ги оправят. Първият е много важен избор е хостинга. Такова нещо като два равни хостинга няма и за да мога да ви го представя в прости думи, представете си, че хостинга е територията, на която ще бъде вашия сайт. Може ли да не разкажеш какво е хостинг по-подробно? Ето, обяснявам. Хостинга е територията, т.е. тя е земя, върху която ще бъде вашия сайт. Съответно, ако имате добра и плодородна земя, ще имате добра и висока продукция. Ако ви дадат някаква скапана камениста в някаква планина, трета глуха, където няма вода, няма да могат да отгледате нищо. И по същия начин, въпреки че хостинга има такива безплатни хостинги, има такива, които са по няколко $, на месец, ако вашия бизнес ще бъде сериозен бизнес и очаквате той да се развива и да бъде устойчив във времето, трябва да изберете от самото начало правилната хостинг компания или правилната територия. И няколко неща, които са много важни да се споменат. Ако вие правите SEO оптимизация, която струва хиляди на месец, стигнете до едно място, където излизате добре в Google, примерно на първа страница сте на 5-то, 7-то или което е място, и хостинг компанията ви придаде сървъра с капи и реално сайта ви го няма няколко часа, Google директно ще ви изхвърли от всякакъв ранкинг. Защото ако клиент или потребител дойде и се опита да влезе в вашия сайт и му даде 404, Google не си върши работата и съответно той ви изплюва от цялото това нещо. И независимо колко линкове сте купили, колко SEO са правило и така нататък, само заради хостинга може директно да ви унищожи цялата платформа, която ви носи бизнес. И тук идва правилната платформа за нуждите на бизнес. Много често, постоянно хората ги бутат да правят някакви тъй наречени къстъм или индивидуални решения на сайтове. Повечето сайтове, дали са B2B или B2C, дали ще се продава нещо или е само корпоративен сайт, нямат абсолютна нужда да бъдат писани. И с писаните сайтове идват два много основни проблема. Първо, единственият човек, който е писал сайта, след това може да прави нещо по него. Вашия бизнес, ако се развива постоянно и на вас ви трябва да имате свободата да може който и да е доставчик да може да работи върху вашия сайт. И затова ние предимно използваме WordPress и сме направили къстъм решения, които позволяват да имаш доли 20-30 хиляди продукта с много подкатегории, цялото това нещо да работи. И големия плюс на WordPress е, че абсолютно всичко е направено да може да се интегрира с WordPress, независимо каква ERP, CRM или друга система е. И абсолютно всеки един от вас тук в залата може да работи с WordPress, дори да не знаете. Всичко е drag and drop, то е направено като за малумни хора. И съответно, да. Те не избягват WordPress. Обикновено хората, като стартират бизнес, ти отиваш при някой, който продава сайтови или прави сайтови и той може да работи само на OpenCart. Почва ти обяснява, че OpenCart е най-добрата платформа на света, защото той само това може. Тя също е drag and drop, обаче съответно има други минуси. Другото, което е тези платформи, на които реално сайтът ти е на тяхната платформа, ти реално няма сайт. Това е техния сайт. И съответно в тази ситуация ти няма смисъл да инвестираш нито в SEO, нито да купуваш линкове, защото ти реално не притежаваш сайта. Докато дори и бизнесът ти в един момент да ни просъществува или да решиш, че искаш да тръгнеш друга посока, ако сайта е твой, домейна е твой
И WordPress само този актив, който е сайта, който не мога да се види, но е факт, нали, че актив може да бъде продаден. Един сайт, примерно, който поне има някакъв нормален трафик и е подминал 5 години и се продава средно между 5 до 25 хиляди долара. Само сайт. Не говоря за бизнес. Оттам нататък идва SEO структурата. Преди да почнем да правим сайт, да решим, че сме избрали правилния хостинг, и решили сме, че ще правим всичко на WordPress, решили сме вече, че почваме да го правим. Преди да почнем да правим сайта, трябва да направим SEO структурата. И нали, иначе казано, представете си, че ще продаваме обувки. Обувките трябва да се разделят в някакви категории. Нали? Тоест, ето структурата. Имаме мъжки обувки, детски обувки, женски обувки. След това какво имаме? Мъжките обувки се дават на черни и така нататък. Тази структура трябва да се направи предварително, да е ясно какви са категориите, да е ясно как се оптимизира, да е ясно какви са филтрите и тогава това дърво, ако мога така да го река, което се прави, тогава това отива при девелоперите, които ще изградат сайта и съответно тогава те почват да го правят. Защото ако ти им кажеш, направете ми сайта и след това ще правим категориите, това, което ще направят, те ще вземат една готова тема, не взимайки нито SEO, нито скорост, нищо под внимание, защото не им е работа, ще изпраскат един сайт, който след това през цялото време се опитват и да го преправят, а то това е мисията невъзможна, нали? Защото ако вие сте тръгнали да строите едно индустриално хале и в средата на строежа решите, че искате там да има апартаменти, няма да ви излезе въобще ефтино го преправите цялото това нещо, ако въобще е възможно. От същото време идва и тук бранд идентичността е изключително важна и е много, още в самото начало трябва да имате, докато тръгнете да правите сайта, трябва да сте избрали 3 цвята, това е стандарта за повечето сайтове, трябва логото ви да значи поне за вас нещо, трябва да изглежда по някакъв начин и да са цветове, които не ви дразнат окото и съответно лесно ще се запомня. Трябва да го промислите, моето лого, ако е дълго, как се принтира. Ако е на тениска, ако е вертикално, ако е горе на сайта, е само една иконка, която е едно малко квадратче или кръгче, ще изглежда ли добре? Тая брат идентичност трябва да се направи от самото начало и съответно, когато вече това го имате, тези 3 цвята с логото отиват при хората, които ви изграждат сайта и съответно оттам нататък се прави цялото друго нещо, включително като се замислите визитки, хартиени материали, тия брошури, които са пред вас, нали, това всичко тръгва от 3 цвята и от това как ще изглежда логото. Разплащателните системи също са много важни, зависимо с какво продавате, каква е услугата и така нататък. Дали ще работите с някой, който предлага някакъв вид услуга, която може да се купи на изплащане или не, голямо значение няма. Това трябва да сте още в първата стъпка, за която говориш Пенко, трябва вече да сте го решили. Как хората ще плащат, кои са платежните системи, как ще бъдат интегрирани, къде отиват парите, как счетоводството стига до тях. Тия всичките неща трябва да ги имате предварително, да сте се договорили с доставчиците, да сте подписали договори, да сте го интегрирали преди да почне да работи сайта, като за онлайн магазините, тук отварям скоба, че те трябва задължително да са вързани от миналата година, кога беше закона, задължително трябва да са вързани директно към NAP, което е допълнителна интеграция и не всички разплащателни системи имат тая възможност, затова пак казвам, трябва да се направи поручване и да си сигурни, когато правите цялото това нещо. И на последно място, но не по важност, идва това, което в началото споменахте, маркетинговата стратегия. Разказвам една много глупава история, но тя се повтаря. Един човек решава, че ще прави ресторант за бургери. Взима мястото за бургери, което е в една глуха уличка, където никой не минава. След което инвестира 25-30 хиляди да направи цялото заведение, ново да го пребуди, да направят кухня, купува и нали, цялото това нещо. Това вече става 3-4 месеца. Най-мо е около 2000 и нещо беше. Нали, може да го сметите до тук, каква става сумата. Наема на 4-тия месец човек, въпреки че няма нито един клиент и само някакви негови познати отива, демек той е твърдо минус 2000 лева само заради найема назад. Оттам като сложиш още 2000 лева заради осигуровките, вече стават минус 4000 на месец. И на 6-тия месец той се запознава с нас и казва: абе, знаете ли какво, на нас може би ще ни трябва някакъв маркетинг.
А найма продължава да си му върви, работника продължава да си взима заплатата, да си клати краката. Тоест, преди да стартирате бизнеса, вие трябва да имате много ясна стратегия. Всички материали трябва да са готови. Трябва предварително преди, нали, ако давам конкретния пример, 3 месеца предварително целият град да е разбрал, че се отваря нов ресторант, да имате някаква брутална промоция, да сте докарали някакъв известен човек и когато се отвори този ресторант, всичкото това нещо да е готово и от ден едно той да заработи. И ако успеете в първите 3 месеца да го обърнете да сте на 0 и вече да сте на плюс, сте окей. Ако не успеете да го направите и за 3 месеца, ще имате един сайт, който е актив, който може да продадете и техниката в кухнята. Нали? Това е общо взето са най-важните неща, но отново нали, цялото това нещо трябва да се направи предварително и да се разпише в бизнес плана, с който се стартира и да е ясно точка по точка какво ще се случва, кога се случва с конкретни, как да кажа, да. Когато изграждаш своите маркетинговата стратегия и всичко това, казваш от 3 месеца преди това, че трябва да се направи. Ами, сега зависи за какво говорим. Ако ще вадиш нов продукт, примерно както имаме козметика, да, предварително връщаме се на една стъпка, правим предварително реклама. Пускаме, виждаме, че има интерес, правим предварително записване и ние вече знаем, ние от този продукт, който още не е създаден, нали, който имаме само дизайнерите са направили опаковка, вече имаме 50 бройки, съответно тогава се създава продукта. Всъщност, ако продукт е необходимо да се прецени технологичното време, за да бъде изработен този продукт, съответно пък ако някой ти поръча, за да можеш да имаш възможността да го направиш, ако не е вече готов. Да, но отново зависи дали е B2C, дали е продукт или услуга. Примерно за нашите услуги не се продават онлайн и социалните мрежи. При нас всичко е почти се работи с препоръка и съответно нашия маркетинг е правенето на събития, участването в други бизнес организации и събирането контакти и обратна връзка от тях. Нали? И където може да се закачиш, с извинение за термина, да им свършиш някаква работа, дето се вика първия месец и за без парите, след това като видят резултатите. Даже сега от месец май имаме такъв случай. Клиентката бяха на червено и казаха, работим до септември и приключваме, защото фалираме. И аз казах, добре, дайте и прекратете си другия договор, ние ще направим рекламите за вас. Значи през месец април са изхарчили 2500 лева бюджет, нали, което са отишли за Google и са направили 6000 лева оборот. През месец май, който аз съм правил рекламите, сме изхарчили 278 лева бюджет и са направили 21 000 оборот. И сега се оказа, че май няма затваряне в септември. Това е от мен. Не знам кой е поред. Ние сме на мрежа.